Добър вечер, млади момчета. Този подкаст го правя за вас. Просто, когато едно момиче реши да ви манипулира и вие й пишете какво правиш, къде си, много случаи момичетата манипулират момчетата. Пише ви: о, сега не мога да ви отговоря, много е забавно, много е хубаво. Във вашата глава излизат няколко неща. С кой, къде е, какво прави. А тя нищо не прави. Тя е с една приятелка и си пие кафето. Но иска да знае, тя е усетила, че ти, младежо, си влюбен в нея. Тя иска ти да я ревнуваш. Какво правиш? Къде си? Що си? С кой си? Ти като й дадеш тая енергия, дигаш и статуса, дигаш и самочувствието, дигаш и левела. И тя 50% от успеха в живота, запомнете, младежи, момчета, аз ви го казвам на вас, че успеха е в самочувствието. Вие абсолютно веднага, като се подразните и почнете да пишете къде си, какво правиш, с кой си, дигаш и самочувствието. Като и дигнеш самочувствието, в момента, в който тя е с дигнато самочувствие, влиза в заведението някой хубав мъж. Тя ще успее да реагира по начина, по който трябва да реагира. За ситуацията. Дали да се усмихне, дали да си с косата, дали да си дигне крака, женски приеми и ще го спечели, ще му привлече вниманието. Но вие, ако сте мъж на място, момче на място, говорим за момчетата, няма да дадете от своята енергия. Ще реагирате: хубаво, забавлявай се, то е толкова хубаво, Петър или Стоян или Драган, някой твой приятел, дори да няма да излиза с него, напиши: и той ми се обади там с две негови приятелки, ние ще ходим да вечеряме или нещо. В този случай вие не давате от своята енергия на тази дама, а всъщност тя, което иска да получи, тя не го получава. Вие взимате от нейната енергия. Защото тя почва да мисли: кои са тия момичета това? И в момента, в който влезне този младеж, плейбой, хубав мъж, тя е вече притеснена. Тя не е уверена. Тя не е заредена с тази вашата енергия, че тя е желана от вас. Тя си казва: той не му пука за мен. Тя почва да се бори за тебе, тя почва да мисли: кои са тия момичета, кои са? И тя вместо да се концентрира към този мъж ли, момче ли, и да реагира правилно, тя просто не реагира никак. И накрая какво се получава? Че ти вземаш от нейната енергия и на тебе нещата се нареждат както трябва. Затова правя този подкаст, за да въведа в нещата, защото съм един живял от Варна до София и така цяла Северна България. И съм имал много такива жени, които са се опитвали да ме манипулират, някой по-успешно, някой по-неуспешно, но аз успях да си взема една прекрасна жена, за което съм благодарен, че съм успял да избегна тези манипулации.